Та, роялчета, аз съм Боячо Мадафака и днес ще ви покажа Clash Royale играта. Сега ще ви покажа Clash Royale и може би ще поиграем малко битки, ще отваряме честове и съм ви приготвил едно специално нещо, в което ще ви покажа как ще отворя клан честа пред всички вас. Не забравяйте да оставите един палец нагоре, да коментирате, да се абонирате, да правите каквото искате и чакаме. Добре, тогава само малко трябва да изчакаме, защото... Добре, приятели, до тук добре. Така. Както виждате, тук имаме Silver Chest, 2 Free Chest и ще донейтнем, защото е много важно да донейтнем. Също така имаме и един Crown Chest. И нека да започваме. Така, нямаше нищо интересно. 67 голд. Една мини пека. Един Knight. Окей. Един Гоблин. Един Knight. Добре. Но преди това аз ще ви покажа една битка. Ще я изгледаме и после ще ви покажа моят клан чест. Аз ще мисля, ще правим там ще направим така, аз ще правим да ходя за мръзни, но както виждате, аз горе-долу може би хубава. И за тази битка наистина беше доста интересно, защото той горе-долу имаше карти да ме центрят, т.е. да ме провокират. В същия момент, както виждате, той има Hulk Rider, който може да спре една от двете ми коли. Тоест, така. Както виждате, той използва Hulk Rider, защото мисля, че моето да не се получава. Но, за съжаление, той ще пробва да ми вземе колата и ще се получи. Тази игра наистина тук е много интересно, защото когато си на малко живот, но всъщност не може да не се получат нещата, но както виждате, аз не давам. И така, приятели, ами време е да отворим. Сега да сложим линк. Това. Време е да отворим клан честа. И започваме. Само да видим нещо. 1404 голд. Royal Giant. Добре. 7 Giant отново. 68 Запа. 14 Fight Spirit. 137 Knight. И нямаше нищо интересно.
За съжаление. Ами, добре, приятели. Това беше всичко от мен, надявам се. Еми... Чао!